TaxiTalk предлага 3 плана. Безплатен пробен период. Достъп до първите 3 урока за 3 дни. Базов план – 15 евро. Пълен достъп до всички 30 урока за 30 дни. При подновяване – 7 евро. Пълен план – 22 евро. Включва работни тетрадки и бонус модули. При подновяване – 11 евро. Вашият текущ план е маркиран с етикет «Текущ». Плащането е сигурно през Stripe. След плащане веднага получавате достъп, за да отворите секция «Помощ». Влезте в профила си и изберете «Помощ» от потребителското меню. В началото виждате бързи съвети за ефективно учене. Въпросите са групирани в 4 категории: гласови команди, офлайн режим, CarPlay и общи въпроси. Натиснете върху въпрос, за да видите отговора. В долната част има форма за обратна връзка. Можете да изпратите въпрос или предложение директно от приложението. Можете да се свържете и на имейл. Ако приложението показва стара информация или не работи правилно, има няколко начина да го поправите. Бърз начин. От потребителското меню изберете «Обнови кеша». Това презарежда приложението и обикновено решава повечето проблеми. За по-сериозни проблеми отидете на страница «Настройки» и отворете раздел «Дебъг». Там виждате информация за вашия профил, резултати от проверката на връзката с базата данни и версията на приложението. В секция «Действия» има 3 бутона: «Презареди», «Обновява страницата», «Изчисти всичко» и «Презареди». Изтрива кеша напълно, Copyright Debug Info. Копира техническа информация за поддръжката TaxiTalk. Може да се инсталира като приложение на вашето устройство. Това дава бърз достъп от началния екран и работа без интернет. На iPhone отворете TaxiTalk в Safari, натиснете бутона за споделяне долу и изберете «Добави към начален екран». На Android отворете TaxiTalk в Chrome, натиснете менюто с 3 точки горе и изберете «Инсталирай приложение» или «Добави към начален екран». На компютър в Chrome или Edge ще видите икона за инсталиране в адресната лента. След инсталация приложението ще работи и без интернет връзка.